Правителството представи част от мерките, с които ще компенсира бизнеса и хората по време на по-строгите ограничения заради коронавируса. Продължават мерките 60 на 40, 80 на 20, патронажната грижа. Специално за родителите, които ще трябва да гледат децата си в този период, знаете, че имаме нова помощ, която приехме и която може да се използва, тъй като променихме и критериите за достъпа до нея. Средният доход на член на семейство трябва да бъде 915 лева и съответно родителите, ако са в неплатена отпуска, могат да ползват 610 лева минималната работна заплата. Могат още сега всеки, който иска да влезе в сайта на Агенцията за социално подпомагане, да види условията. Приета е нова мярка от Министерския съвет. Ще се изплащат компенсации на работници от предприятия с преустановена дейност. Хората, осигурени на 8-часов работен ден, които са в принудителен неплатен отпуск, ще получават по 24 лева на ден за времето, когато не работят. За помощта ще може да се кандидатства още от понеделник. Продължава и изплащането на 1000 лева на медиците на първа линия. За компенсиране на засегнатите бизнеси ще бъдат освободени 156 милиона лева безвъзмездна помощ от оперативна програма «Иновации и конкурентоспособност», предназначени за други схеми. Според министъра на икономиката Лъчезар Борисов, най-вероятно ще се предложи схема за компенсации, които да бъдат процент от оборота, загубен по време на по-строгите мерки. Сектор търговия остава изцяло отворен, а не както каквито предложения имаше. С това гарантираме доставките, гарантираме производството, гарантираме промишлеността. Българската банка за развитие ще разшири гаранционните си схеми с търговските банки. За малките и средните фирми ще се отпускат кредити в размер до 1 милион лева, а за големите предприятия до 2 милиона лева при по-облекчени условия от сегашните.